Дълбок поклон, другарю тато, при тебе беше земен рай. От твоето сърце богато любов се леше без край. Бозата беше 6 стотинки, а хлябът 36. Говеждо, пилешко и свинско, по-вкусно 100 пъти от днес. Бабушките ни по селата работеха в АПК, а на младежите резбата не бе обратна, а сега. Жигули карахме и Лади, Трабант, Москвич, Булгар, Рено. Шофирахме ги с наслада по улици с едно платно. Суют се ръгахме в панелки, 3 поколения рахат. И бебе, мамка, баба Лелки сунди усваха в един креват. Стоим до днес, от тато мили, с теб фабриките ни гърмят. От Чернобил и рози вили на младостта ни пламък свят. Жените бяха всички честни, до брака верни бяха те. На партията ни чудесна, а седне на едно мъжле. Оливията и оцета, плюс бирата с убийствен дъх. Парчета плуваха в шишето от мишки, порове и плъх. Народна фафла 3 стотинки с твърди грапави кори. В пълнежа и безчет гадинки намигаха ни с 2 очи. Любезни лелки в магазини, усмивки праскаха с чар, а стоки ценни за роднини скатаваха зад щанда стар. И нямаше ни наркомани, ни гейове, ни лесби с член, ни проститутки разорани, ни джендари с фонтютен. А границите бяха здрави, с огради и ровове бразди. Към западните зли държави муха не смей да прелети. Модерни фабрики и заводи обливаха ни с въздух свеж. Въздушни маси от Чернобил калиха нашата младеж. Бе втората блажени дни.